Не. Здравейте! Това е тъпо. Здравейте, скъпи... Здравейте, мушмуроци. Не. Здравейте, габоци. Може би само с здравейте ще се задоволя. То си е класическо. Какво му е? Здравейте, аз се казвам Валерия, но всички ме наричат Лира и това е моят YouTube канал. Не съм измислила как да ви казвам, така че за момента само едно здравейте на всички вас, които вече ме следите, или пък на тези от вас, които не ме следите и за първи път въобще ме виждате. То това е второто видео, така че нямаше как да ме виждате и много често, но пък ако ви се струвам симпатична, или пък ако искате първо изгледайте видеото, да видите дали въобще ви харесва за какво ще говоря и след това да решите дали да се абонирате или пък още сега се абонирайте. Абе, като цяло бих се радвала да имам повече абонати, защото това ме мотивира. Няма какво да си говорим. В крайна сметка всеки, който прави YouTube канал, го прави за да го гледат. Така че, айде да бъдем честни и да си кажем. След тази малко странна интродукция, обаче си е в мой стил, така че ще я оставим. Нека кажа за какво ще говоря в това видео. Ами да, то вие сте видяли заглавието, може би заради него сте цъкнали на това видео изобщо, така че приоритетите. Първо това, което искам да кажа е, че преди няколко седмици се замислих всъщност какво значи мъдростта и как можем да определим, че вече сме помъдрели. Ма така леко, не много, малко помъдрели сме. Аз си мисля, че това е главно, не само разбира се, наистина от опита и от това, че имаш достатъчно време в своя живот, в което си живял и, тук идва най-важното, може да се самоанализираш. С две думи да видиш ти какви тенденции имаш в поведението си, да видиш кои от тези тенденции не са хубави и да ги промениш. Защото иначе, ако нямаш това време, което да анализираш и да видиш какво правиш така доста честичко и доста, да го кажем, без да се усещаш дори, което е най-лошото, без да го осъзнаваш, то тогава наистина няма как да помъдрееш. Та, идваме и до моят случай. Последно време се самоанализирам. Каква хубава дейност, не много хубава между другото, защото води до това да си даваш равносметки. Пък равносметките, по Нова година много обичаме да ги даваме, ама честно казано, не са много приятни, когато те ударят така. Да, 30 като цяло човек обича да си прави равносметки, пък аз съм на 31, така че явно ми е време. Така, правя си аз равносметки, стигам до тенденции и стигнахме до една главна тенденция, която не ми харесва и която смятам да променя. А това е да отлагам. И не само. Не защото го искам, а защото не мога да се фокусирам и защото имам прекалено много неща, които бих искала да правя и в един момент правя толкова много неща, но накрая се чувствам неудовлетворена и някак си все едно нещата, които аз съм искала да направя, вятъра някъде е задухал на друга страна и аз съм тръгнала заедно с вятъра и се оказало, че аз не съм направила това, което всъщност съм искала да направя. Сега пред вас аз ще направя едно упражнение, което аз сама си измислих, но то е базирано на други упражнения, които съм гледала в YouTube или съм чела по различни статии и така се направих едно собствено лично упражнение, което пред вас ще направя, да видим какво ще излезе и да видим дали това, което аз си мисля, че трябва да бъде моят фокус в идните примерно 12 месеца, една година, дали и упражнението в крайна сметка ще доведе до същия резултат, защото понякога човек едно си мисли, пък то всъщност друго става, но на това се опитваме ние да променим. Това се опитваме да променим, да имаме ние фокус и да го следваме. Общо взето, животът да не ни понесе там някъде и да се окажем, ние да сме тръгнали за плажа и в един момент да се озовем на ледник. В смисъл, някакси, може би ледникът е интересен и може би ледникът би ни обогатил, но ние сме искали да отидем на плажа. А сме отишли на ледник. Така че това, че ни обогатява и че е много интересно и е някаква там възможност, няма никакво значение. Ние сме искали да ходим на плаж. Така че айде да видим сега как да отидем ние на този плаж. И да спрем по ледници да се развяваме. Какво говоря? Не знам. Нека давам по същество. Всъщност това, което споделих с вас е моята равносметка, но тя не дойде така от свише, а по-скоро дойде с една случка, която бих искала да разкажа, защото смятам, че е много важна. И това е как се намерих тинейджърският дневник от моите тин години. Започнала съм да го пиша, когато съм била на 13 и съм го зарязала общо взето, когато съм станала на 19 години горе-долу. Важното е, че в този дневник има един списък.
Абе аз като цяло доста списъци съм правила. То по новогодини, то по рождени дни. То просто е така съм сядала да правя някакви списъци, нали, да се, не знам, организирам, фокусирам, да си наредя някои задачи и в крайна сметка тези списъци, да си го кажем, много от нещата не са изпълнени. Има и такива, които са изпълнени, все пак нека се и похваля. Има неща, които наистина съм изпълнила. Но нека се върнем на моят списък от тинейджърският дневник. Ето го и дневникът. Зелен, хубав, леко изхабен. И да отидем ние сега на списъкът. Пред вас ще го прочета. Така, 7 неща, които задължително, вижте, задължително съм го написала с червено. Общо взето си е било задължително, ама я да видим дали е изпълнено. 7 неща, които задължително да свърша преди да навърша 30. Явно ми се е струвало, че 30 е някъде много далече, така, нали, някаква зряла жена ще бъде, пък сега съм на 31 и... не съм много зряла, ама така. Така, започваме да четем. 1. Да ме приемат в надпис. Сега, всъщност тук идва нещо много интересно, което искам да споделя. Когато съм писала това, съм имала предвид да ме приемат в надпис, за да уча актьорско майсторство, защото исках да стана актриса още от много малка и мен не ме приеха в надпис. Приеха ме в Пловдивския университет и в крайна сметка аз завърших актьорско майсторство, но така не ме приеха в този надпис, който съм имала предвид, когато съм го писала това. Но интересното е, че все пак мен ме приеха в надпис, обаче да уча режисура. Така че явно съдбата някак си ми е помогнала аз да изпълна това мое желание, защото тук не съм уточнила. Не съм уточнила. Истината е, че аз знам какво съм имала предвид, но добре, да видим сега това дали се води. Котката си играе с нещо. Ще видя с какво си играе котката, защото то дрънчи. Котката беше решила да изяде едно зарядно, спасих зарядното и отново съм при вас. Връщаме се на списъка, да кажем, че това за надпис го броим някакси уж изпълнено, ама с малък компромис. В крайна сметка не съм изпълнила това, което съм искала да уча актьорско в надпис. Но все пак мисля, че добре да видим по-нататък. Така. 2. Да се науча да свиря на китара. Така, имаш един опит аз да уча да свиря на пиано. Не знам защо реших, че точно пиано. Исках да развия повече умения като актриса, да имам така музикални умения, но проблемът беше, че не бях постоянна. То като цяло, както казахме за мъдростта и тенденциите, то това май си е тенденция. Хващаме нещо, обаче после спираме да го правим. Я да видим сега, това е второто видео, да видим колко видеа ще качим в този YouTube канал. Или не много, защото отново ще ни стане скучно, трудно и ще решим, че може би трябва нещо ново да правим. Тенденции, както казах. Така, да видим нататък. Номер 3. Да участвам поне в един филм. То човек да мечтае не е лошо. Ма гледайте какво съм писала. Поне в един филм. Поне в един филм. Поне. Ама аз не съм участвала в филм. Сега няма тук да броим някакви студентски работи и някакви видеа, които сама съм правила. Тук говорим за филм. Аз знам какво съм имала предвид. Игрален филм, в който аз играя като актриса. Тук няма никакви там статисти, ляво борче вдясно, ляво борче вдясно. То как да участваш във филм, като не мога да го... Така, както и да е. Стига с тази самоирония, тя е защитна реакция. Може би го знаете и аз го знам. Но нека да продължим. Така че това със сигурност не е осъществено. 4. Да си намеря моят чаровен принц. Писна ми само от филми. Това съм го изпълнила. Намерила съм си чаровен принц. Да, омъжена съм. Понякога щастливо, понякога... да. Така, но не като цяло щастливо. Наистина щастливо, по любов, хубави работи. Така че това изпълнено. Не знам какво беше това. Така. 5. Значи това е тъжно като го чета, защото в крайна сметка аз съм била на... после ще кажа колко съм била, когато съм го писала, но това е нещо, което аз трябва да направя докато навърша 30. Не знам каква цел е, просто ще го прочета. Да отслабна. Ама не, вижте тинейджерите колко са милички и с ниско самочувствие и не се обичат и цел живота да отслабна. Ама така, само че има скоби. Не, че имам нужда, но все пак. Добре. В крайна сметка,
Това ще ми помогне, защото може би тогава съм нямала нужда, но сега имам нужда, но аз съм тръгнала да го правя. Ако гледате първото ми видео, ще разберете всъщност какво правя в момента и как се грижа за себе си и как спортувам. Хубави работи. По някой път успявам воля да имам, да не повярваш. Така, 6. Да скоча с бънджи. Яко! С няколко удивителни съм написала яко. Ами не е много яко, ме е страх от високо. Не знам въобще какво съм си мислила. Явно ми се е струвало много яко. Явно съм искала да се предизвиквам, обаче... Да скоча с бънджи. Не съм го изпълнила, наистина не съм. И 7. Може да 7. Какво? Попътешествам. Точно така, каква хубава дума, защо не мога да я кажа? Съкън, че съм актриса, уж. Не, уж, актриса съм. Да, така. Няма да се тук повече така да се съмняваме в себе си. Актриси сме. Аз сама съм понякога. Понякога има много хора в главата ми. Както и да, просто трябва по-фокусирано да говоря в този YouTube канал. Така да попътешествам по света. Не сама с Ели. Ели е най-добрата ми приятелка. Един от най-близките ми хора, моята кума, така че тук съм написала не сама с Ели, просто съм искала да пътешествам с нея, нали, сега бих искала и с съпруга си да го правя, съжалявам Ели, обаче, нали, вече има още един много близък човек до мене, но може пък така нещо съвкупно да го направим, ще видим. Така, може да се задоволя просто и с една почивка, но не в България. Добре. Така, послепис, много е важен. Относно 5, това е да отслабна, връщам назад. Относно 5. Харесвам се такава каквато съм. Що ме нужно да го поясняваш това? Значи не се харесваш такава каквато си. Но няма да е лошо все пак да отслабна. Така. Те самозаблудите започват от ранна тинейджърска възраст. Но, нали, важното е, че сме го записали и сега го виждаме. Както казахме, правим равносметки, виждаме тенденции. Развиваме се. Така, и стигаме до най-важната част. До 30 има много време. Цели 14 години. Нека се върнем на това много хубаво изречение. Отново го чета. До 30 има много време. Цели 14 години. Така. Цели 14 години. Да се върнем на списъкът и да видим какво е изпълнено. Наистина, разбира се, в моя живот аз съм направила много неща. Сега не искам да звучи така, сякаш аз се самобичувам, нали, че не съм изпълнила конкретно тези неща. Въпросът е друг. Въпросът е, защото ние сега имаме и други списъци, които малко ще си поговорим за тях. Няма да ви ги чета така много, нали, всичките, защото те са доста. Но въпросът е в тенденцията. Правим списъци, правим някакви планове, имаме някакви цели, обаче някак си ние не ги довършваме, защото А. Става трудно, Б. Става ни скучно, може би защото не става трудно, и С. Някак си постоянно си сменяме мнението и постоянно ни се вижда, че нещо друго е по-интересно и че нещо друго може да ни обогати, което по принцип е супер хубаво качество, обаче не когато е прекалено много. А ние смятаме. Защо говоря в множествено число? Аз съм сама. Аз смятам, че не искам повече да бъде така. Така. Да видим какво сме извършили от този списък. Намерили сме чаровния принц, което си е постижение в живота. Наистина имаме брак, имаме сериозна връзка от 7 години, нали, има си своите трудности, някой път ще говорим и за тях, но в крайна сметка наистина това не се случва на всеки, така че, това даже не знам, не, все пак сме положили усилия да запазим тази връзка. Наистина късметът или там съдбата, или не знам какво ни е довел този човек, но ние все пак сме направили някакви така компромиси, някакви така неща сме направили, за да се задържи тази връзка и да се развива, така че в крайна сметка се брои като лично постижение. Да, не е просто така съдба. Така, да ме приемат в надпис. Ами нека го цъкнем. Нека го цъкнем като изпълнено, защото иначе пък много малко ще станат. Да се науча да свиря на китара. Не. Да участвам поне в един филм. Не. Да отслабна. Така, в последните 6 месеца ние отслабнахме
11 кг и продължаваме да отслабваме, защото искаме, защото просто смятаме, че е важно и сме много щастливи, че най-сетне просто казахме да, това е важно в твоя живот и ще си така размързваш дупенцето и ще го направиш. Така че бих казала, че ще цъкна и това като свършено, защото в крайна сметка тук 14 години са минали, не знам колко съм била като килограми тогава и колко съм искала да стана. Важното е, нали, усилията. Така, добре, да скоча с бънджи. Не сме го направили, не знам дали въобще ще го направим. Да попътешествам по света, но не сама с Ели. В крайна сметка наистина съм пътешествала, била съм в няколко държави, била съм и с Ели във Франция, беше много хубаво, така че бихме казали, че това е изпълнено. Значи имат изпълнено, те са 7, 1, 2, 3, 4. 4? Всъщност не е толкова зле. Това какво значи? Ама не, добре. Това даже всъщност... Но нека се върнем на другите списъци. То този списък е ясно, нали? Но... Значи, в крайна сметка, може би не сме чак толкова зле. Така, след като се убедихме в крайна сметка, че първият ни списък не е чак толкова зле, в крайна сметка сме изпълнили някои от тези точки, което не знам защо ме очуди, може би то се видя. Защото аз живеех с мисълта, че всъщност моето 14 годишно аз е много разочаровано от мен, но пък хайде, нали, с надпис там направихме някакви компромиси, така че не знам дали да го броим като изпълнено, но в крайна сметка тук има и други списъци и то, нали, както казах, важна е тенденцията, която сме забелязали. Повярвайте, има я тази тенденция. Много други списъци. Имаме тук 10 цели за 2023 година. Имахме ни цели, които бяха по време на пандемията. Там имаше и създаване на YouTube канал. Това беше преди 3 години. Да, не отговорим сега. Го създадахме този канал. Браво на нас. Но имаме и цели за тази година. И общото това, което ще се случи сега, понеже всички тези списъци няма да ви ги чета в крайна сметка, да остане някакво лично пространство в моя живот. В крайна сметка вътре може да пише да направя тройка с съпруга си, но няма го това в крайна сметка. Но по принцип би могло да има и такива неща в списъка. Както и да е, отклонявам се, много се отклонявам. Ще се науча да съм по-фокусирана, но сега ще ми го простите. Второ видео. Всъщност не знам дали ще ми го простите. Може би ви е скучно и може би ви разсейвам. Както и да е. Ето виж пак, постоянно мисля за това какво мислят хората. Така, както казах, всички тези списъци ще направим едно упражнение, което е следното. Тук ще бъда много фокусирана, защото може и вие да го направите. Всички тези списъци и нещата, които не са изпълнени до момента, ще ги съберем в един общ списък. Този общ списък, като го напишем, те са доста неща, защото тук само в един списък има 30 неща, които съм написала. Аз обичам така да пиша много списъци като цяло. Нали, сега, общо взето, това е защото, както казах, в един момент имам супер много цели и се разсейвам. Ще прочета все пак няколко. Да се дипломирам като магистър, здравно осигуряване и прегледи. Проект с цели, като за рисуване, тренировки, прибягвам предизвик, книжката, бизнес, рисуването, пиеса, забавите, текстове, недокументите, картинка, език, обсесия, шофьорска книжка, специалния клас, театър, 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 курсове, канал, история в София, нещата, някой театър. Един за друг. Предаването, да. Реалите предаването. Искахме да бъдем част от реалите предаването, дори за малко да станем. Но това е друга история. Всъщност това не е лоша история. Виждаме, че ви трябва да Друго нещо, което в крайна сметка забелязах като тенденция в себе си, е това, че постоянно хващам наистина нови възможности и честно казвам, по някой път ги хващам и се отдавам на тях, не защото толкова много ги искам, а защото смятам, това е много прекрасна възможност, аз няма как да изпусна, няма как просто да оставя така да мине покрай мен, аз трябва да я взема, трябва да се развивам, трябва да бъда активна, трябва да правя много неща, трябва да бъда много дейна, защото в крайна сметка така си правя един живот, който просто няма да чакам да ми се случват някакви неща, постоянно ще инициирам, постоянно ще има нови възможности и ако някой ще ми предложи, няма как да му кажа. И тази тенденция води до това, че има едни други неща, които мен ме вълнуват повече и са били моя мечта от много дълго време. Обаче те някак си отивате там някъде в чакалнята на мечтите, защото аз просто не мога да кажа не благодаря. Тази възможност е много добра, но аз имам друг фокус. В момента аз имам друг фокус, който не ми е гарантиран. Обаче тук идваме до друга точка – страхът. Защото страхът е нещо, което забелязах, че мен ме води понякога. Аз имам някаква мечта, обаче тя звучи някакси не много осъществима и ме е страх, че ако се отдам на нея, в крайна сметка ще остана разочарована. И някакси не смея да я последвам. Така да го кажа, имам план А, който ме е толкова страх, че няма да се случи, затова въобще не стигам до изпълнението на план А тръгвам да изпълнявам някакви други неща, които са, как да кажа, интересни, вдъхновяващи, вълнуващи, може би нещо наистина много добро, но не е това, което искам. И тук стигаме до другата тенденция, че аз наистина не мога да кажа това искам категорично. Постоянно се лашкам
от едно мнение на друго мнение, нещо, което съм приела като своя черта, но в крайна сметка, май не е окей. Ето виждате ли? Ето виждате, дори за това не мога да кажа. Дори не мога да кажа, тази черта не ми харесва, искам да я променя. Аз отново си казваме, може би тази черта има някакви предимства. Може би тази черта ще доведе до твоето развитие. Може би тази черта трябва да я запазиш. Може би това, може би това, може би така. Общо взето, имам един любим израз и то е от друга гледна точка. Това ми е някакси като паразитно вече. От друга гледна точка, може би не е толкова лошо, че не си изпълнила тези неща. От друга гледна точка, си изпълнила много други. От друга гледна точка, в крайна сметка, животът се случва. От друга гледна точка, трябва да оценяваш всичко, което ти се случва. От друга гледна точка, всичко, което ти се случва е мъдрост. От друга гледна точка, всичко, което ти се случва е нещо, което те развива и нещо, което обогатява и трябва да си благодарна. Като цяло, от друга гледна точка, този израз губя си времето не съществува, няма губене на време. Ти постоянно даваш енергията си за някакви неща и те са нещо, което ти се връща, срещате с нови хора и като цяло от друга гледна точка. Това е нещо, което малко ме напряга. И от друга гледна точка, това, че ме напряга, може би е знак, че аз трябва нещо да променя. И това се опитвам да направя, да се фокусирам, защото смятам, че тогава се чувствам наистина, как да кажа, горда от себе си. Защото когато се чувствам горда от себе си, просто сутрин като стана, просто се чувствам добре. А когато съм разпиляна, съм под напрежение, изнервена съм, яде ми се, объркано е това видео. То наистина ще обърка. Аз не знам как ще го монтирам това. То просто толкова много се изговори. И след това огромно въведение, в което дори аз сама се обърках, какво точно ще правя. Нека стигнем и до упражнението, което наистина ще гледам по-структурирано така да ви предам, за да може вие да го направите, ако имате това желание. Ще направим един общ голям списък, който ще му сложим така величественото заглавие "Желанията на Лира". Това, надявам се, не звучи като някаква розова книга. Пак тръгвам да се шегувам. Да, имаме този общ списък, който ще включва всичко, което аз съм си поставила като цели и като мечти, независимо дали става въпрос за списък, който съм направила, когато съм била на 15-16, или списък, който съм направила тази година като мои наистина цели, като един вече 31 годишен човек. Всички тези неща, всички тези списъци, които съм успяла да открия, които съм писала през годините, те са може би някъде 3-4, ще направим един голям списък. Този голям списък ще видим как да го разделим по категории. Избрали сме си категориите, те са 6 и са: себегрижа, кариера, семейство, свободно време, финанси и себеразвитие, както умствено, така и духовно себеразвитие. И взимаме примерно себегрижа и всички мои задачи, които някога съм си поставила, които отговарят на себегрижа, като например това да отслабна, това е себегрижа за външния вид и за здравето и за тонус и така нататък, то отива в категорията себегрижа. Разделяме ги на категории. След като имаме категориите, правим следващата стъпка. Тази стъпка е да оценим всяка една от категориите от 1 до 10 спрямо днешна дата, как смятаме, че сме, така да го кажем, като развитие, като ниво, като усещане. Примерно, ако трябва да оценим себегрижа, оценяваме примерно на 6. Смятам, че в последно време се грижа за себе си, така че давам примерно оценка 6. След това искам на всяка една от задачите, които съм изброила в себегрижа, да дам индивидуална оценка спрямо това дали все още искам да изпълня тази цел. Примерно имаме целта да отслабна. Както казах, аз смятам да продължавам да отслабвам, понеже съм си поставила някаква цел. Така че в крайна сметка на това му даваме оценка 10, защото все още искаме да го осъществим и все още то ни вълнува, все още то ни кара да сме, така да го кажа, да се мотивираме от това, само като си го помислим, да се чувстваме развълнувани. Така че в крайна сметка на това да отслабна имаме оценка 10. След като имаме оценката на всяко едно от нещата в този списък, на всички от тях искам да дадете самостоятелна оценка до каква степен все още искате да ги направите. Ако те са стари желания, както при мен, или независимо дали са стари, може да са нови, просто искам да ми дадете оценка от 1 до 10, колко това вътрешно ме ентусиазира и колко това нещо ме кара да се вълнувам, когато си представям, че го изпълнявам. Не крайната цел. Не крайната цел. Процесът на изпълнение
заедно с крайната цел, разбира се, но колко това ме вълнува. И след като имаме оценките на категориите и оценките на всяка една от задачите, които сме си написали в този голям списък, тогава ще си изберем нашите цели, към които да се фокусираме в следващите, примерно в моя случай ще бъдат 12 месеца. И ще се направи последния начин. Ще се фокусираме към тези неща, които имат най-ниска оценка като категория. Примерно най-ниско сме оценили финанси, понеже смятам, че аз като така, от сега го знам, още не съм направила упражнението, но от сега знам, че финанси ще има най-ниската оценка. С две думи, първо виждаме в финанси, кои неща от финанси най-много ни вълнуват, имат най-голяма оценка на ниво вълнение. И това е нещо, към което трябва да се фокусираме, защото то хем ни е нужно, хем ни вълнува. Така че това ни е целта, да намерим нещата, които хем са ни нужни, хем ни вълнуват. И сега ще има един момент, в който аз просто ще правя упражнението тук пред вас и от време на време, ако има нещо, което ми хрумва, ще коментирам и спокойно. Тази част ще я забързаме. Тази част така много ще я забързаме, защото то ще стане някакво 30-минутно клипче. Просто второто ми клипче е 2 часа. Здравейте отново! Както забелязвате, това не е снимано в същия ден, в който направих упражнението, защото то отне повече време, отколкото предполагах. Наистина имах нужда да пиша, да обмислям, така да кажа, наистина да следвам интуицията си. На моменти се опитвах да я потисна с някакви логически доводи, но си казах не. Просто се отпусни и това за мен лично отне време и затова то се стъмни, светлината се промени, котката тотално подивя. Опитах се да пусна една ринг лампа, обаче то просто... Аз се изморих, така да го кажа. Изморих си казах не мога повече, ще снимам на другия ден. И ето мена, ще има втора част на видеото, защото така или иначе към момента предполагам, че е станало много дълго, така че ще има втора част и в нея ще си поговорим за моите резултати и да видим кои са целите, към които ще се фокусирам в едните 12 месеца и най-вече кои са стъпките, които ще предприема за всяка една от целите си или поне за няколко от тях ще ви споделя какво съм решила като конкретни стъпки към целта. Защото хубаво я имаме, обаче ако нямаме конкретните стъпки, се вижда, че някакси нещата не се получават. Така че ще има конкретни стъпки и ще се опитам видеото да бъде по-кратко, по-универсално, за да може, ако вие сте решили да направите подобно упражнение, да видите как аз стигам до тези стъпки и как ги разпределям във времето. Наистина ми беше много полезно. Много, мога да кажа, трудно, защото отново, както казах, се опитах логично да стигам по някой път до своите цели, а пък не се така поддавах веднага на интуицията си, но в крайна сметка мисля, че беше много полезно и наистина получих своят отговор и своят фокус, който мисля да следвам в идните 12 месеца и дори понякога това да довежда до това да казвам не благодаря, тази възможност в момента не е за мен, което да видим как ще ми се получи, но да. Благодаря ви, че гледахте. Аз бях Лира и се надявам отново да се видим във втората част и туй то. Хайде, до скоро!